че нямам и капка съмнение в мен. Алекс е човек, който ще направи нашия дом. Аз не мога да повярвам. Просто видях бъдещата ми къща като в приказка. Много ми хареса. Какво мислите? Жестоко. Просто нямам дума. Няколко месеца по-късно. Ще преди няколко... Минаха няколко месеца, както работим по проекта на къщата. Строителната дейност върви, но се наложи да забавим темпото. Пътят по създаването на нов дом е дълъг и труден процес, но за Ники и Николета по-труден се оказа пътят за създаването на нов живот. Стигнахме до момента, в който решихме да почистваме на това семейство, но не беше така, както е по филмите. След 2 години се опитваме, нали, да имаме дете. И двамата нямахме проблеми, здравословно перфектни, здрави и всичко останало, но нещата не се получават.